Zvane, na najjakija dron, drona na kodret. Najre gopet godina, понапред апреле, без крашове. Чакай, на тос няма му даваме нищо, ама... Костадин Киров. За проблема, може би. Аз го почти. Ама цялото, цялото. Ти си залипса на здрави дрони. Ама я, с ник не има. Кьора ви е. Ама не, но нищо ма добро, знаеш. Така. На по-лоши... Стефан Лазаров. Стефан е, къде си? Чакай, на Иво нямаше ли пак да даме? На? На Иво. О, чакай да, много се чакай. Ела, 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 ела се да ми грамо да. Най-голям кръг отказ от на апаратура на финала. И това е положение. Е, по-голям кръг от това. Това си става, сам разбираш. Не, заплетали с мрежа до година. FPV-BG, че тук ще ударят едно рамо с някоя нова апаратурка, да не имаме фейл всеки момент. Да, да, така, така. Продължително. Нямаме. Какво? Аз и Алтер Его тук. Ивайло Петров, къде избяга? Ела, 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 имаш награда за тебе, за което се извинявам много. Наградата е специално от фейсбук групата BG Drones и е специално за твоя краш. Рамка, честито. Да продължаваш същия дух. Аз с тази няма. Много благодаря. Аз с тази няма до следващото състезание. Да летиш на спокойствие вече. Супер, много благодаря. Сега, наград, наград. Банко. Айде. А не, това е сектор. Иван Неделчев. Браво! Всички. Най-бърз дигитал. И отзаря. Най-бърз дигитал. В кавички. DJ Essex. Кой ще рече? Браво, DJI Sucks. Следващия... Христо Лешника Йорданов. За най-бърз фристайлър. Браво! Браво! Така. Беше ми приятно, да. Беше ми приятно. Александър... До година повече. FF нещо си, Атанасов. Това е фреймс, бе. Ти ми е по-екотен. Ела, за най-бърз дром. Много точи. Но четири иншов. Единствения. Единствения. Ти си така, малко прием, ще ти голяма мама ще стане. Буркан ще каза да го тагна. На всяка да го тагна. Али? И аз го тагнах преди вече. Владимир Ребенцов. Слава тебе, с година не съм там етапил, ама за участие. Само ли? Само. Вижте, и някои подаръчи, защото трябва да ги раздавам за всички са подаръчетата. Вала, вала, чакай, чакай. Айде, изме така. Още бъде? След като приключи награждаването, започва преди. Димитър Димитров. За участие. И в кавички. И най-добър. Извинявайте, и най-добър купешки подкуп. Твоето беше най-най... Твоето беше най... Чакай, че... Чакай, какво да му дам още? Той заслужава. Чакай, какво да ти дам? Айде, още един комплект. Аз ще ги раздаваме другите. Падна леда. Ама така се да сега... Така... Младен Богоев. Айде, мистер Буги. Владене, тебе и тебе съм те пропуснал тази годината майтапе, ама не му стана време за всички да го нарежа. Дай тук напиши отдолу. Чакай сега. Дай, босна с дрона, по ние напиши. Ти ще се събереш ли? Нищо не му пиши. Смърт! Така, заповядай. Гейм овър! Гейм овър! За оцелял след варненското състезание. Буквално оцелял. Остана последния, има още неща, които ще ги раздам сега на случай, който ми харесва, на него ще дам. Значи да се трепваме всички. Кристиян Саралиев.
Келеша! Дали, Келеша! Браво! Виж сега, и тебе съм се замълчал. На следващ път ще наредим и тебе за участие. Е, виж какво, тази година не дигаш и бъде по нея и така. Чакай, чакай, ти си рисал, чакай, ще дам да ти е спашени перки. Нови, 51, 46, половина, ела да пробваш. Ами...